Ето ни отново след рекламите в ефира на Канал 3. През последните няколко дни ви срещаме с много спортисти, които се опитват, въпреки тежките времена на изолация, да практикуват своите спортове или поне части от него. Било то с топка. Снощи видяхте от Невияна Владинова как тя тренира с бухалки. На един човек обаче му е доста по-трудно, тъй като неговия спорт е в вода. Става въпрос за Антони Иванов и плуването. Ние сега ще се свържем на живо с Антони, който си е вкъщи, спазва всички изисквания и е под изолация. Всички се надяваме той да е добре, както и неговото семейство. Антони, здравей! Здравейте! Да, всичко е наред при нас. Радвам се за което и се опитвам да поддържам форма колкото мога от домашни условия, което за нас е, както казахте вие, доста по-трудно, понеже нямаме басейн вкъщи. Как всъщност се тренира, когато няма вода, няма басейн? Въобще какво правиш, освен фитнес, предполагам, в някакви домашни условия? Ами ние имаме план от националния отбор, който стриктно си следваме с момчетата от националния отбор, с момичетата, както и с треньорите. Правим общи така срещи онлайн и тренираме заедно с определени упражнения и това го правим всеки ден по два пъти. Това за момента е най-добрия начин, който имаме за да поддържаме форма. Ти се върна в България. Имаше ли период, в който трябваше да останеш в карантина или изпревари целият този бум на коронавируса и за щастие се прибра по-рано? Как се развиха нещата? Ами аз го изпреварих, се прибрах по-рано и не трябва да съм под карантина, но въпреки това си направих карантината сам и си стоях вкъщи, за да може да избегна абсолютно всякакви проблеми, които може да има. След това си направих и тест за коронавирус, който беше негативен и от тогава вече мисля, аз пак си стоях вкъщи, ама поне не съм проверяван вече. Правиш ли си някакви планове, кога отново ще може да влезеш във водата, да подновите наистина реални тренировки или изчакваш и ти положението да се оправи? Ами за момента трябва да изчакаме да свърши. Няма да се отворят абсолютно никакви басейни. Така че чакаме да свърши тя и тогава продължаваме с тренировките, но при положение, че Олимпиадата е чак след година, това за мен ще дойде като една по-голяма почивка. Просто няма толкова голямо значение, че в момента не плувам, освен ако не се проведе европейското лятото, за което съмнявам, че се случи. Одобряваш ли това решение, Олимпиадата да бъде отложена за една година, тъй като със сигурност е нарушило това решение и подготовката на вас, плановете като цяло? Ами лично аз съм съгласен с решението и мисля, че това е добре въобще за целият спорт, понеже така или иначе щяхме да сме много време извън залите, извън басейните, извън въобще извън всички неща. Така че това решение беше добро и всички ще трябва да се направят подготовката на много, така че за хората, които се подготвят по нормален начин като мен, това няма да е проблем. За други хора, които имат други начини за подготовка, може би им се обърка плана. Със сигурност си говориш и с твои приятели в Щатите. Там каква е ситуацията въобще? Как се справят те с нещата? Тъй като в последно време зачестиха и случаите с заразени. Всеки един ден, за съжаление, нов рекорд по заразени на хора в Америка с коронавирус. Ами, когато аз си заминах точно един ден след като обявиха абсолютно всичко, че се отменя до края на сезона в Америка. Така че аз тръгнах на следващия ден, тогава въобще коронавируса не беше на дневен ред в Америка. Може би миналата седмица или преди 10-тина дена вече стана по-сериозно. И те имат също забрани да не излизат, да не се събират. Ако отиш в друг град, въобще не можеш да напускаш къщата, партата си, където и да стоиш. Така че там в момента е много по-страшно, отколкото тук. И е много по-зле. Поне доколкото си говорят с всички. Както и аз очаквах да стане, понеже в Америка има много повече хора, на много по-малко гъстота. Просто много по-начесто хората и много по-голям шанс да се заразиш, отколкото тук. Кога очакваш ти, че ще можеш да се върнеш в Америка? Има ли някакви индикации и още начин да плануваш такива неща? Ами първо това зависи от дали ще имаме сезон до декември месец.
понеже се говори, че могат да спрат при декември сезона, първия полусезон въобще във всички спортове в университетите, така че ако няма спортове, ако няма как да се тренира там от септември до декември, аз няма никакъв смисъл да се прибирам. Ще продължа подготовката си тук. Ако все пак успея нещата да се нормализират и да може да започне нормална подготовка, ще се прибира за чак когато ми почва училище и лекциите, което ще е около 20 август, мисля, че започваме. Всяка година е различно, така че още е точна дата. Разкажи малко повече за упражненията, които правиш, тъй като и на хората със сигурност ще им е интересно какво се прави от един половец, за да се доближи максимално в реалните условия на басейна, на водата при такава изолация, която е в момента. Ами ние правим много неща, с които нужда само тегло. Басейна е абсолютно същото. Подскоци, имитиране на плувни движения, правим разтягания и всяка събота правим някакъв тет, който е за да видим как оставаме, дали губим издържливостта си много без басейна. И общо тежести, ако нямаме тежести, се използват, някои хора използват туби с вода. Зависи кой какво има в тях. Ти усещаш ли по някакъв... Усещаш ли по някакъв начин да си загубил форма в тези месеци? Както сам каза, издръжливост, това със сигурност влияе на формата ти. Със сигурност съм изгубил форма в водата. 100%. В момента, в който влязла в водата, въобще няма се чувствам по същия начин и може би ще ми трябва един месец само да се върна до там, където съм. В февруари месец, когато последно плувах. Март месец също последно плувах началото. Общо взето в басейна няма съм във форма, но извън басейна общо физическата ми подготовка е доста по-добре, бих казал, отколкото преди един месец, понеже ние работим само извън водата. Така че използваме това време, за да се подобрим извън водата. След това напълнен почна плувах. Малко извън тази тема на изолация, как се чувстваш ти лично в щатите и колко успя да израснеш през времето, когато беше там? Със сигурност си научил много нови неща и с какво те са по-напред от нас, за да предпочетеш да се развиваш там? Ами, те са по-напред от нас с организация най-вече. И с това, че целият ден е запълнен, нямаш време да мислиш за абсолютно никакви други неща, за каквито можеш да мислиш тук, като излизания и тем подобни въобще партията, дискотеки, такива работи там няма. Абсолютно целият ден е заед. И имаш 6-7 треньора на басейна през цялото време с теб, от които можеш да научиш много неща. Както и сме разделени на групи, всеки плува различни неща, зависи от какво се състезава после. Имаме топ база, която така база тук няма жар. Аз имам в университет, който е дори и въпреки това има по-добра база, отколкото ние имаме в България. Със сигурност треньорите ни тук не отстъпват по нищо. Въпросът е в организацията и въобще вниманието, което обърнат, които имат. Това е главната разлика според мен. Беше ли ти трудно в началото, тъй като това е нов свят, нова култура и е имало определено тежки моменти за теб? Ами беше ми трудно да свикна с отбора, с треньорите, с новата методика, въпреки че методиката на моят треньор не се отличава толкова много от методиката на треньора ми тук. Дълго време работят с едни и същи неща. Но ми трябваше време да свикна, съм далеч от хората, които са важни за мен тук. Но с течение на времето се свиква и ти знаеш, че си там, за да свършиш определена работа. Така че успях да се справя по някакъв начин. Със сигурност талант като теб е забелязан и от треньорите на национално ниво. Имал ли си някога през последните години предложение да се състезаваш за друга държава, за Америка включително, тъй като през повечето време си там и някога замислял ли си се за нещо такова?
Ми за Америка никой не съм предлагали. Въобще не съм имал предложения от други държави. Имал съм предложения от клубове в други страни, за да се местя там, но нямаше как да го направя, понеже исках да продължа да следвам в Щатите. Така че нямаше как да започна професионално, да се занимавам с плуване. И предполагам, че държавите, ако някоя държава ме иска, за момента се въобще няма да ми предложат, поне докато не завърша. Понеже в момента така или иначе аз не мога да се преместя никъде. Но и да ми предложи някоя друга държава, не бих се преместил поне за сега. Освен ако нещо не стане от към федерация, нещо не се разбирам с хората в федерацията, до тогава не мисля, че има шанс да се преместя да се за друга държава. Каква всъщност е твоята специалност, която изучаваш в Америка? Малко повече за това да разкажеш. Ами аз уча бизнес и специализирам в менеджмент, въпреки че сега специализирането ми почна този семестър, понеже това ми е трети семестър на мен. И така стана, че ще специализирам първи семестър онлайн. Така че за момента не мога да кажа нищо специално за менеджмента и как се развива там самото учене, понеже буквално бях две седмици на лекции и те спряха семестъра. Така че ще мога да говоря повече за това след като се прибира август месец. Може би извън темата плуване, ти си футболен фен. Липсва ли ти футбола? Да гледаш, може би да играеш? В момента, като нямам нищо да правя по цял ден, да. Щеш да е хубаво да има мачове поне да си гледат, но в крайна сметка намирам какво да правя през свободното време. За финал на нашия разговор, какво би казал на хората, които те гледат? Повечето спортисти използват и трибуната, и на медиите, и на социалната мрежа да вдъхнат кураж на хората. Как би ти ги призовал да спазват карантината и да си стоят вкъщи? Ами, за да може да мине тази пандемия колкото се може по-бързо, се надявам всички хора да си стоят вкъщи, за да може да се отървем по-бързо от това и да се върнем към нормален начин на живота. Антони, благодаря ти. Успех ти пожелаваме целия екип и дано скоро отново те видим в басейна с медали за България. Благодаря. Лек ден. Лек ден и на теб, и те очакваме тук в нашето студио. Това, уважаеми зрители, е Антони Иванов на живо, който спазва карантината и се опитва да се подготвя извън басейна. С това Спорт Обектива за днес завършва. От цели екип, приятна вечер и се пазете.